Здравейте! Ето салатата, която исках да ви покажа. Доста време чаках, докато дойде този сезон, в който има всички плодове. Всички, в случая смокини и круши. И също така това, което виждате, е черен трюфел. Естествено, не мога по-рано да покажа от почти есенния сезон тази салата, защото ако искам зимата, вероятно ще трябва от пазара да купя тези круши, смокините, но те са си домашни.